спектакъл се присъжда на Объркани, по-любовно Каевски, режисьор Владислава Арнаудова, народно читалище Георги Сава Лапарски, 1925 година, град София. Раздел спектакли за възрастни, награда за поддържаща женска роля. Трета награда за поддържаща женска роля се присъжда на Ивета Митева за ролята на госпожа Терзийска в спектакъла на Господ министъра по Иван Вазов, режисьор Димитър Димитров, театрален колектив при Народно читалище Напредък, 2001, град Нова Загора. Който няма представител от театралния състав, наградата ще бъде изпратена. Награда за поддържаща мъжка роля. Награда за поддържаща мъжка роля се присъжда на Иван Минчев за ролята на Иван Иванович в спектакъла «Нежелани гости», режисьор Милен Иванов, Народно читалище, Просвета Разпоповци, 1881 година, град Елена. Наградата също ще бъде изпратена. Награда за водеща женска роля. Трета награда за женска роля се присъжда на Красимира Господинова за ролята на Жулиета и Дойката в спектакъла «То беше Чучулига, Жулиета» от Ефраим Кишон, режисьор Петър Тосков, Дом на културата, град Гълъбово, Общински театър. Наградата на град Гълъбово също ще бъде изпратена. Втора награда за женска роля се присъжда на Иванка Каменова за ролята на Мата в спектакъла «В старо село на край света, първа част» от Недялко Йорданов, режисьор Цветко Алексиев, Народно читалище «Надежда», 1906, село Раковица, любителски театър, Будиловци. Първа награда за женска роля се присъжда на Седевка Николова за ролята на Евгения в спектакъла «Деца на света» от Стефан Цанев, режисьор Милослав Милославов, Народно читалище, Иван Вазов, 1947 година, град Костинброд, театър Цветан Исканов. Също няма представител от колектива, наградата ще бъде изпратени. Награда за водеща мъжка роля. Трета награда за мъжка роля се присъжда на Владимир Желев за ролите на Ромео и отец Лоренцо в спектакъла «То беше Чучулига, Жулиета» от Ефраим Кишон, режисьор Петър Тосков, Дом на културата, град Гълбово, Общински театър. Втора награда за мъжка роля се присъжда на Цветко Александров за ролите на Колю в спектакъла «В старо село на край света, първа част» от Недялко Йорданов, режисьор Цветко Александров, Народно читалище «Надежда», 1906, село Раховица, любителски театър, Будиловци. Първа награда за мъжка роля се присъжда на Калин Божилов за ролята на Дамян в спектакъла «Деца на света» от Стефан Цанев, режисьор Милослав Милославов, Народно читалище Иван Вазов, 1947, град Костинброд, театър Цвета Станков. Награди за спектакъл. Трета награда за спектакъл се присъжда на Оркестър Титаник от Христо Бойчев, режисьор Георги Енчев, любителска театрална формация «Експрес» при Народно читалище «Извор», 1959 година, град Плевен.
Втора награда за спектакъл се присъжда на Прах при прахта от Харолд Пинтър, режисьор Мариета Любенова, любителски театър Асорти, Народно читалище Градище, град Своге. Присъжда на Деца на света от Стефан Цанев, режисьор Милослав Милославов, театър Цветан Станков, Народно читалище Иван Вазов, 1947 година, град Костинброд. Награда на община Лом. Специалната награда на община Лом се присъжда на спектакъла Предградие от Елик Бересян, режисьор Елена Борчевич, академичен театър и студентските университета Градиш, Република Сърбия. Наградата ще връчи кметът на община Лом с една кметът. Ще кажа само две думи. Благодаря ви много. Много благодаря на журито, благодаря на организаторите, които бяха страхотни. И само ще кажа, обичам ви Предградие. Награда на публиката. Наградата на публиката се присъжда на спектакъла Inside Out Team. По текстове на Мария Касимова Моасе, Йоанна Мирчева, Илияна Георгиева, Енислава Неткова и Николай Пълнов, сценична адаптация и постановка Милена Видер и Мариан Бачев, театрална работилница Мариан Бачев и Аркадия Фюжън Арт, при Народно читалище Николай Хайтов, 1936 година, град София. Дами и господа, настъпи момента да обявим и голямата награда на фестивала на името на Кръсто Фишурка. Голямата награда на фестивала се присъжда на спектакъла Inside Out Team. По текстове на Мария Касимова, моя сега Ана Мирчева, Илияна Георгиева, Борислава Мерчева и Николай Пълнов. Сценична адаптация и постановка Милена Видер и Мариан Бачев, театрална работилница Мариан Бачев и Аркадия Фюжън Арт и Народно читалище Николай Хайков, град София. Наградата ще връчи председателя на читалище Постоянство, госпожа Недялка Трайкова. Разбира се, наградата ще бъде изпратена, но сме длъжни да я покажем. Само искам да кажа, че за мен е изключителна чест и радост за втори път пореден да връча тази престижна наша най-голяма награда на ентусиазирания, за сега просто неотразим и сравним състав на школата на господин Мариан Бачев, да я честита и много-много нови изяви, пък пак да дойдат при нас, може и пак да ги бъдем. Уважаеми дами и господа, Съюза на народните читалища също
определя награди. Награда на Съюза на народните читалища за постановка се присъжда на 8 жени от Роберт Дома, режисьор Николай Найденов, драматичен театър при Народно читалище Христо Ботев, 1884 година, град Ботевград. Награда на Съюза на народните читалища за ярко творческо присъствие за женска роля се присъжда на Боряна Лазарова в ролята на Рита в спектакъла Цилиндъра от Едуардо де Филипо, Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий, град София. Наградата ще връчи госпожа Милова Кралкова, председател на читалището Стоянство и член на Върховния съюз. Върховния съвет на Съюза на народните читалища. Благодаря от името на Бояна, която трябваше да се прибере по семейни обстоятелства. Благодаря. Награда на Съюза на народните читалища за ярко творческо присъствие за мъжка роля се присъжда на Емил Енев в ролята на Гриша в спектакъла «Остани си с носа» от Олга Стефанова, Младежки драматичен театър Матей Икономов, Народно читалище Иван Вазов, град Сопот. Награда на Съюза на народните читалища за най-млад актьор се присъжда на Пламена Янкова в ролята на госпожа Чунчева и Евгения в спектакъла «Милионера» по Йордан Йовков, театрална формация «Феникс», Сдружение «Феникс 2009», град Варна. Състав, който също не само заслужава, а получава нашето преклонение, нашия възторг за това, че от Варна всяка година те гостуват, те са специална категория, която ми е много уважаваме. Специална категория има предвид изключително талантливи, нахъсани, много ентусиазирани хора. За това да им честита наградата и пак ги чакаме, аз съм казах след спектакъл. Награда на Съюза на народните читалища за сценография се присъжда на спектакъла «Осем жени» от Роберт Тома, режисьор Николай Найденов, драматичен театър при Народно читалище Христо Ботев, 1884 град Ботевград. Наградите ще бъдат изпратени до награденията. А сега давам думата на госпожа Недялка Трайкова, председател на читалище Постоянство. Уважаеми дами и господа, от името на Организационния комитет на фестивала, първо ви благодаря искрено, че имахте търпението да ни изчакате, за да приготвим прецизно всички награди. Те бяха готови наградите, но знаете, че грамотите изискват едно допълнително време за внасяне на информацията за конкретния носител. Това отне малко повече от колкото, защото много награди дадахме тази година, повече от всеки друг път. Моля да ни извините и ви благодаря още веднъж и за това, че вие бяхте публика, по-голямата част от вас и тази вечер, през цялото време на фестивала, а 7 дни така си беше. Лом живя под магията на театъра. Отново имахме удоволствието да посрещнем състави от всички краища на България. Дойдоха и нашите приятели от Македония и Сърбия. И имахме големия шанс, късмет тази година, да работим с едно невероятно жури. Аз се обръщам към тях. Наистина казвам да без никаква презенка. Не за да ги лаская. Те ми впечатлиха с изключителната си скромност, отзивчивост, работоспособност. И така, кротко и тихо си свършиха работата. Аз мисля обаче, че те ще признаят също, че никак не им досаждахме. Изобщо не ги притеснявахме, осигурихме им условията горе на балкона. И чак до днес, когато напрежението се получи по-бързо да станат достъпни информациите по отношение на наградените. Много ви благодаря! Впечатлени сме от вас наистина.
казва всичко хубаво и по-спешно. В малцинство, той винаги е в комфортна обстановка. Няма начин. Всеки скъснете се. Свършват за сега нашите театрални празници. Лом 2018-та по Гроздобер, както е било и първото театро в Лом преди 162 години. Свършват, за да дадем път на новия 12-ти фестивал на любителските театри на името на Кръсто Пешурка. До година, по това време отново, каним всички участници и тази година и нови всички, които дойдат, с удоволствие бихме ги посрещнали на нашата сцена. И сега непременно трябва да чуем нещо и от журито. А сега разберете се. Няма се начало. Аз много се радвам, че бях част от този фестивал и че отново имах шансът, късметът и радостта да съм част от живота на любителския театър, който винаги много ме е вълнувал с искреността си, вдъхновението и най-вече винаги трябва да помним и да знаем това, че вашата роля е най-голямата в момента. Вие сте водителите, вие сте просветителите. Там, където, за съжаление, държавата все повече ни забравя, вие сте възродителите и вие го знаете много добре това. Вашата роля е огромна. Моето щастие е огромно да бъда част от вас, да мога да ви оценявам, да мога да ви поощрявам, да водя всички тези разговори, които ги проведохме, всички тези срещи, да имам нови приятелства. Много ви благодаря. Много искам отново и отново да ви напомня, че вашата роля е огромна в момента. Да не казвам водеща. Извън големите градове, вие сте водителите и героите на нашето време. Благодаря ви много и поклон на вас. Не остава нищо друго, освен да кажем, че закриваме 11-тия фестивал на любителските театри, Лом 2018. Да живее публиката!